Като купиш на центъра, възвръщаемостта не е ли по-малка? Как да преценят дали даден нов район има потенциал да се развива? Наемите върват за около 300 апартамент между 500 и 700 евро. Клиенти, които идват от София, купуват тук. Да, имали сме, да. Да, за да го дават под наем, защото вече в София, къде са по-високи наемите? В новото или в старото строителство? По мои тенденции, според мен, от тук нататък ще започнат да стоят по-малки апартаменти. Да наблягат ли, примерно, на скъпи мебели или да наблягат на по-бюджетно обзавеждане? Най-високите наеми ги получават в момента собственици, които имат имоти около университетите. Да. Апартаменти двустайни под 800 лева сега в момента няма. Здравейте и добре дошли в новия епизод на подкаста Безкомисионна. Днес при мен е Айваз Рустем, с който ще говорим какъв апартамент да закупите, ако сте решили да го давате под наеми. Здравей, Айваз. Здравей. Би ли се представил за хората, които не те познават? Казвам се Айваз Рустем и съм на 34 години. Занимавам се с имоти от 9 години, специално в град Пловдив. Силата ми е в наемите. Как започна пътите в недвижимите имоти? Тръгна на майтап, бях се завърнал от бригада от Щатите и близкият ми приятел Самуил Спасов ми предложи да направим една агенция заедно. Mm-hmm. И аз казах да, защото тъкмо се завърнах от Щатите и не знаех какво да започна да работя. И решихме да пробваме. И оттам тръгна на майтап и 9 години съм в бранша. Да. А ти сега се занимаваш и с наеми и с продажби? Да. Предимно имам 2-3 месеца в годината, които е силният период за наемите, от юли до към октомври. Да. И предимно с наеми през този период, но след това почваме само с продажбите. Да, предполагам това е заради студентите, защото да, студенти, които все пак почват в медицински университет, в Пловдивски университет, всички. Добре, би ли ни казал, има ли разлика между това да си купиш апартамент за живеене и да си купиш апартамент за отдаване под наем? Защото много хора се бъркат в това нещо. Със сигурност има разлика. Човек, който взима жилище за себе си да живее, първо гледа локация, да му е удобно на човека, който ще живее. Да. Локация и най-вероятно и разпределение. Нали? И най-вероятно ще вземе малко по-голям апартамент. Да. Винаги, който взима апартамент човек за инвестиция, предпочитат да е доходоносно. Нали? Първо гледат локация да е по-близко до университети или зависи. Нали? Но най-лесно се отдават под наем апартаменти, които са близко до по-централна част на града. Специално за град Пловдив. Да. Аз точно това ще те питам. Кои са най-търсените райони за такъв тип Най-търсените райони в момента са, естествено, центъра винаги ще е най-търсен. Централна част на града. Те са за краткосрочни също стават. Нали, за Airbnb, за нощувки. Най-доходоносни са те. Говоря за краткосрочните. Най-търсени също са около Медицински университет в квартал Младежки хълм, Смирненски. И мога да кажа, че около Съдийски също в град Пловдив. Но след това най-новите квартали в града ни, като Беломорски, Штурмила, дори края на Тракия, се предпочитат повече от семейства. Нали, примерно, за да е първо, че имота, който ще закупате е много по-евтин. Да. Аз точно това ще да те питам, извиня, че те прекъснах. Като купиш на центъра, възвръщаемостта не е ли по-малка, защото имота е по-скъп, а пък наема, той ще е по-висок със сигурност, но толкова по-висок ли е наема в центъра, отколкото в по-крайните квартали? Разликата между център и крайен квартал не е много голяма. Мога да кажа в проценти между около 20-30% е по-скъп центъра. Да. Възвръщаемостта със сигурност на центъра е по-малка, защото имотите, които се купуват на центъра, са много по-скъпи. Да. И процента на възвръщаемост е по-нисък. По-трудно се отдават под наем, защото е по-висок наема. Да, и примерно има собственици, които искат много високи цени, затова предпочитат, за да ги дават на нощувки, за да си вземат тази сума, която... Да. Там на нощувки има и някакви такси към самите сайтове. Да. Първите, може би 2-3 години, който дава, решава да апартамента на нощувки.
плащат някаква такса към Airbnb или там Booking, Да. не съм сигурен точно, 25-30%. Но след като съберат някаква аудитория, нали, които са идвали периодично, те вече могат да си имат техни си клиенти за бъдеще. Да. Това малко им спестява. Нали? Първите 2-3 години със сигурност. Да. То там и разходите са малко по-други. Сега ти предполагам, продава си такива апартаменти, ама ние брокерите не ги отдаваме след това, нали? Да, ние само ги продаваме. Да. Аз доколкото съм чул, таксата е порядъка на 15 на 20%, обаче големия разход идва от почистването, реално. Да. Реално на всяко влизане и излизане на клиента трябва да има някой, който трябва да чисти, който си е също сума, която трябва да се плаща буквално всяка седмица. Да, и то може би там по няколко може би пъти. Пада също, да. А добре, в новите квартали, като Остромила и Беломорски, края на Смирненски, макар че мисля, че Смирненски, нали, ще е по-доходоносно към Пещерско шосе, там как върват наемите? В момента, дори сме отдали скоро апартамент в Остромила, наемите върват. Те са малко по-ниски от централната част, но се предпочитат от семейства. Наемите върват за около 300 апартамент между 500 и 700 евро. Това са хубави наеми. Да, дори в момента сме дали апартамент за 650 евро с гараж в цената. Да, това е в кой квартал? В Остромила. В Остромила. Да. Да, то там е по-семейен квартал. С две спални, нали, и дори всекидневната беше 40 квадрата, нали, много доволно от страна на клиентите. Добре, а как някакъв съвет на хората, които, нали, така искат да купят апартамент, защото това последните години е много нашумяло. То не, че е нашумяло, то това си е, нали, най-добрата инвестиция да купиш апартамент, да го дадеш под наем. Как да преценят дали даден нов район има потенциал да се развива и, нали, наемите да се вдигат? Първо, говорим за Беломорски или Остромил, които са ни новите квартали в града. Първо трябва да се види, нали, транспорт, нали, дали има нова структура, нови сгради, дали се строят, дали има транспорт, примерно от Остромил до центъра, дали ще се правят в бъдеще, да видят инфраструктурата, дали ще се правят градини, болници, това са много важни неща. И в Остромила или в Беломорски, тъй като все още в момента цените са много евтини, аз съм сигурен, че ако в бъдеще, ако сега хората купат имот, възвръщаемостта в тези квартали ще е много по-бърза, отколкото в центъра. Защото там има още хляб за вдигане на цените за следващите 5 години. Между другото, аз имам познат, който купи в Остромила, мисля, че 56 000 евро или 50 при 2,5-3 години. Тъмън сградата почваше да се строи. В смисъл, то си беше в едно поле. 56 или 58 хиляди евро. В момента каза, че го е дал за двустаен апартамент, говорим. Нали, сега обзавеждането да му е излезнало 20-30 хиляди евро. Точно. Да. И в момента го дай за 1000 лева. Което това е много добра възвръщаемост. Да кажем, значи реално излиза около 100 хиляди евро ли за имота? Дори под 100 хиляди. Под 100 хиляди, 150 хиляди лева. Да, възвръщаемостта в момента при този случай, ако взима 1000 лева на месец, събираме 12 месеца, 12 хиляди лева, значи 6 хиляди евро на година. Да. Разделяме ги на 100 хиляди евро, процентното съотношение е малко над 6% при случая на човек. Което е много добра сделка. Защото сега някои хора си викат, 6% какво са, ама другото, което е, той стойността на този апартамент, нали, расте. Ти не печелиш само от наем. Това много хора не го смятат, за съжаление. Знам, че примерно като кажат, моята възвръщаемост е 4% на центъра. Да, на центъра цените винаги скачат. Да. И то много по-бързо от другите много по-бързо. Да. Затова възвръщаемостта е около 6% средно в Пловдив. Да, което това за всички квартали. Много добре. Много е добре. Аз даже имам клиенти, които идват от София, купуват тук. Да, имали сме, да. Да, за да го дават под наем, защото вече в София е много малка тая възвръщаемост. Там вече паднаха около 3,5. Да. Което не е... Смисъл, пак е добре, но... добре, какви са основните групи и хора, които търсят апартаменти под наем? Не, чакай първо да те питам. Така или не, че сме тръгнали да говорим за продажбите. Какъв апартамент е най-добре да се купи за продажба? Двустаен, тристаен, четиристаен? Според мен най-добрата инвестиция или едностаен. Ако говорим за инвестиция, нали, ако говорим за жилище за семейство, естествено, че е много стаен, нали, ако имат възможност. Но най-доброто за инвестиция е
едностаен или двустаен. Двустаен е по-добро, защото се отдава по-лесно под наем. Да. И после, евентуално, ако тръгнат да го продават, ще го продадат и по-лесно. По-лесно, да. Със сигурност дори могат да продадат заедно с наемателя. Да, с договор. което си е много сме го правили много пъти. Да. А като цени, защото ти каза сега някакви ориентировъчни цени, къде са по-високи наемите? В новото или в старото строителство? Защото това е, нали, пак е насока какво да купят хората. Защото някои хора па сега търсят старо строителство, защото на тях им харесва. Ама на наемателите, дали ще им хареса? Първо, наемателите, младите наематели, да кажем, те искат новото строителство. То няма какво да се лъжим. Хората искат да живеят на новичко, с хубави общи части. Дори да е малко по-скъп наема, те ще платят, нали, за лукса. За старото строителство, възвръщаемостта също не е лошо, тъй като найма може да е по-малко, но старото строителство хората ще го купят малко по-ефтино. 10-15%, които тая разлика, възвръщаемостта пак става 6%. Да. Те дори и правят и преустройка. Аз много апартаменти панелни, примерно двустайни, те са 3 отделни помещения, го правят на 3-стаен апартамент и пак се взимат цената на 3-стаен апартамент. Да. Или примерно за цените, ако е примерно апартамента струва в Кичук Париж, да кажем 120 000 евро двустаен, а на центъра струва 180. 120, примерно на центъра струва 180 с 30% по-скъп. Найма няма да е много голяма разлика. Да. И възвръщаемостта официално веднага става по-малко. Да. Той другото, което е сега, аз поне в моята глава, защото аз много отдавна, нали, като всеки брокер съм почнал с найеми, това е ясно. Обаче преди много време съм ги работил и сега съветвам моите клиенти, ако търсят апартамент да го дават под наем, винаги да купуват по-малък двустаен, както ти каза. Защото първо, нали, по-лесно се отдава, второ, за ремонт ще дадат по-малко пари. Естествено. А пък наемната цена на двустаен и тристаен не е толкова голяма разлика. Давам пример. Ако апартамент, който сме дали под наем, говоря за квартал Тракия, двустаен, 800-900 лева, тристаен е 1100 лева. Разликата е почти едни 100 евра, които... А пък за тристаен сте дали супер много повече пари. За покупка и за обзавеждане, за ремонт и така. Добре, ти каза едностайни апартаменти. Едностайните с по-добра възвръщаем ли са от двустайните? Тъй като си купуваш едностайния много по-ефтино, възвръщаемостта между едностайен и двустайен като години е почти също, но едностайен също се дава много бързо под наем, ако е близо до университети. Също, нали, много бързо за по-ниска стойност. Разликата между едностайен и двустайен, сумата ще е, да кажем, 10-20% от сумата, което пак става. Добре, то забелязвам, че не много строители строят вече едностайни, особено в Пловдив. Но по мои тенденции, според мен, от тук нататък ще започнат да строят по-малки апартаменти. Аз така виждам, нали, бъдещето. Но едностайните за препродажба стават също по-лесно. Нали, много по-бързо. Естествено, че не е предпочитен двустайен. Това няма какво да се лъжи. Да, ти каза сега, защото, нали, няколко пъти споменал университет. За теб това ли е най-доброто? Да вземеш около университет? В момента мога да кажа, тъй като, нали, от 9 години най-високите наеми, които сме давали под наем за студенти, нали, предпочитаните клиенти само студенти. Най-високите наеми ги получават в момента собственици, които имат имоти около университетите. Около медицинския специално. Специално около медицинския, но обаче вече много инвеститори, които почнаха да строят там, почнаха много да дигат цените. Това е другия проблем. Вече отиваме на суми над 2500 евро. Това ще ти кажа, че под 2000 евро вече в... 2000 евро сума няма, Може би в стара сграда до университета, което пак е високо. Добре, какво търсят наемателите? Цена, локация, качество, какво е важно за тях? За наемателите първо място е локацията. Това гледат първо, после гледат цената, после гледат качеството, после гледат цената. Защото, нали, това са като... Ако е близо до медицински университет, добре, после гледаме качеството. Апартамент дали що годе става, дали е луксозно направен, после вече говорим за цената. Ти явно работиш с такава група хора, които са по-заможни. Чуждестранните студенти. И там сумите играем между 500 и 700 евро за апартамент с една спалня до медицински. Добре, какъв съвет би дал на хората, които в момента си купят апартамент, тръгнат да го обзавеждат? Да наблягат ли, примерно, на скъпи мебели
или да наблягат на то не е ниско качество, но да кажем на по-бюджетно обзавеждане. Моят съвет е, тъй като даваме много апартаменти под наем и виждаме, че клиента вече търси, не са като преди, вече търси качество. Да, и искат, като влезне в апартамента, да има луксозно. Примерно съм показал миналата седмица на наематели апартаменти, примерно старо строителство с стари мебели и ново, който е по-скъпо, и те решиха да вземат по-скъпо. Значи, по-скъпи апартаменти. Да, а когато купува човек апартамента, кои са важните качества на един апартамент, за да става под наем? В смисъл, дали да е цената по-добра, локацията по-добра, за собствените, квадратурата, да, за хората, които искат да го купат този апартамент. Първо, хората гледат първото нещо, което гледат не собствени, за да купат първо локацията, защото все пак, ако ще го дава под наем, нали, ако е за инвестиция, това все пак ще има бизнес. Оттам ще получава доход. Аз много хора, между другото, извиня пак, че те прекъснах, ама много хора вече гледам, че гледат повече цената, отколкото локацията на дадено жилище. В момента сме на това дередже, как се вика, и затова масово почваме в новите квартали да се купуват, и то масово. Да. Защото цените са 30-40% по-надолу, в момента все още. Да. Особено сега има един нов квартал около Марица, около Пловдивския университет, където там цените още са добре, между другото. Те първа ще започнат там многото строителство. Да, и цените се дигат, строителството там доста напредва. Обаче цените на наеми сега не знам как върват там. Честно да ти кажа... Марица Гарденс... Може би пак около тези суми говорим пак. 700-800 лева. Да. Пак то вече така стана, че в град Пловдив наемите са вече почти идентични в всички квартали. В Тракия, Смирненски. Да. Просто по-луксозните са, винаги ще са по-скъпи. Аз между другото говорих с един приятел миналия ден, той се занимава пак само с наеми, в смисъл без продажби, и каза, че апартаменти двустайни под 800 лева сега в момента няма. Да, мога да кажа, аз мога да потвърда. Много рядко може да се излезе нещо около 700 лева, което е много рядко. Да, и то качеството му сигурно ще е много... Няма да има качество със сигурност, което ще е за ремонт. Да, аз едно време си спомням, преди 7-8 години давах апартаменти за по 350-400 лева. Аз тъкмо тогава започнах да работя и аз първите наеми, дори първите наеми до медицински университет тогава бяха на това време 300 евро. 300 евро. Да. Сега са вече по 2. Даже и тогава си спомням, да сме давали апартаменти, където са потресащи. В смисъл, банята е на мозайка. С онова комунистическо завеждане старото. И примерно ги даваме 450 лева. То сега сигурно пак ги има тези апартаменти, ама са по 700 лева. Да, поне по 2 са се умножили и със сигурност ги има. Имали сме приятели, дори са живели в такива апартаменти. Да. Добре, ти каза за общите части, това голям фактор ли е за хората, които купат апартамент? Да гледат ли на общите части, на озеленяването, затворен комплекс? Какво би им препоръчал? Според мен, да, тъй като взимаш нещо качествено в голям комплекс, говорим, най-добре да се гледат. Ако общи части са добре, значи сградата е направена както трябва. Това са просто мои фактори. Но ако и за наемателите, защото все пак студенти или там семейства, млади специалисти, като търсят, те също гледат, като влизат в сградата, първи оглед е най-важният, знаете. И общи части, ако са много изчистени, направени качествено, със сигурност шансът да вземем апартамент да го дадем под наем е много по-висок. Да, сега панелния блок, като влезнеш и като тълъхне миризмата на старо, там нормално според мен да са по-ниски наемите в панелните блокове, но както каза ти, възвръщаемостта ще е горе-долу. Да. Значи това вече зависи много от човека, какво прецени той като апартамент да си купи, какви са му предпочитанията, дали. Защото сега по моите наблюдения, човек, който си търси панел, той никога не би отишъл в сграда. Да, дори сега скоро имах запитване, излично ми казаха по телефона, искаме апартамент в стара сграда. За търсене за покупка, за инвестиция. Да, те и на мен постоянно ми го казват. Не само стара сграда, защото сега има някакви хора, които си държат на стара тухла. Стара тухла. Ама има такива, които си държат на панел.
Продавали сме с панели, да. Да, и то даже млади хора наскоро ми се случи, много мало момче, тук да е така колкото нас, звъня и вика, искам само панел. Само панел търся, това ми е. Искам, нали, квадратурите да са ми чисти, да ми е просторно. Да, другата. Да. Като взимаш квадрати, взимаш точно квадрати. Да, точните квадрати. Нали, сега тогава, защото съм си почитател на новото строителство, му казах, не искаш ти покажа нещо ново. Винаги аз така предлагам, но вика, категоричен съм, вика с жената, двамата, искаме само панел. А ти, такива имоти, примерно като къщи, отдавал ли си под наем? Да ти кажа честно, не съм давал под наем къщи. Имам хора, които са давали и наем на къща, дори в града, примерно в Коматив, да. Там има къщи, които са давали под наем. Имам дори хора, които са настанявали там. Наемите на къщи не са толкова високи, колкото примерно апартамент, който взема под наем, по 2. Да, буквално. Защото аз точно това те питах. Това се сетих, че един мой приятел ми каза, че се взел къща под наем в Коматево. Да, там са масовите къщи, да, каза Коматево. Примерно ми каза нещо около 1400 лева. Да, точно. Има гараж, нали, той си я взел сега миналата година. Каза, че има гараж, двор, 2 етажа и вика, много ми е удобно, ще ми намериш ли нещо? Викам, не мога да ти помогна. Те, нали, сега наемите първо, че са съвсем различни. Да, промяната, да. Да. И, според теб, от кога тръгна тази рязка, защото за мен е много рязко покачване на това наеми, на тези цени на наеми. Аз, тъй като работя от 9 години, веднага усетих тази промяна точно преди 2 години. Много рязко, защото сме дали под наем апартаменти преди максимум 3 години. 350-400 евро, говоря пак за медицински университет. И изведнъж за 2 години и половина станаха 650. И това реално дигна имотните цени много нагоре за последните 2-3 години. Апартаменти, които строиха в Тракия, примерно около 70-80 хиляди евро, в момента станаха по 140 за 3 години. За това. То сега в момента е един двустаен апартамент, обзаведен говоря, нали, защото сега аз това ще питам дали хората търсят обзаведени, когато искат да ги дадат под наем или нали, не обзаведени. Но да, един обзаведен апартамент сега в момента в Пловдив под 140 хиляди евро няма. Няма, да. 140 дори мога да кажем, че е минимум. Да, а това се случи последните няколко месеца. Да, преди това имаш по 120. Ние гледахме с колегите една тенденция за последните 18 месеца, 27% ръст на имотите. Което си е... От януари 2024 година до сега 27%, което е много. А според теб това, защото ти си човек вече от много години, на какво се дължи? Според мен заради несигурността и сега преди да не забравим, че влизаме в еврото и всеки в момента... Да, гледа си съхрани парите. Да, и със сигурност по мои преценки ще има още някакъв тренд нагоре и може би ще има някакъв застой. Добре, друго да те питам. Какво ще се случи след еврото? Мислял ли си се? Никой не може да отговори, но аз мисля, че ще има около 12 или 24 месеца малък застой с лек тренд нагоре. Но след това, според мен, ще се отпушат, как се вика. И цените ще станат, това, което виждам в момента, аз според мен виждам, че станат по 2. Ще ни е ефтино. Да. Това, което виждам, да, наистина ще е ефтино. Дори съм чувал дори за съседната Гърция в Атина. Имотите са почти по 2 на нашите цени. Да. А те са в еврото от много години. Да, те между другото сега при тях влизането в еврото беше малко по-сложно, защото те не бяха вързани, нали? Да, при нас това пък е също, при нас е малък плюс, който в момента може да ни даде шанс за последните следващи няколко години да нямаме много голям ряз нагоре. Да. Но ако не бяхме, ряза ще да още от Още по-голям. Добре, това ще се отрази ли на наемите? На наемите ще се отрази, но според мен тенденцията няма да скачат много рязко. Каквото скочило до сега е скочило, след това според мен между 2 до 5% годишно може би ще скочат. Малко. Да, малко по-малко. Да. Това не е висок ръст, както сега 27% за една година, но все пак. Добре, да се върнем малко. Твои клиенти, които искат да си купат жилище под наем, обзаведено жилище ли търсят или такова, което е на шпакловка и за маска? За под наем говориш? Да. Които търсят да купат... за да купат имот за инвестиция. Да. В последните няколко месеца виждаме, че всеки иска да вземе апартамент, който да не е обзаведен. Да си го обзаведе сам.
Нали? Но естествено, че имаме апартаменти, които са обзаведени и се продават, нали, като апартамент е обзаведен, естествено, че клиента, собственика ще желае сумата е много по-висока. Да. А човек си казва, ако взема този, аз ще се направя апартамента по мой си начин. Да, с средства, които ще стигнат, може би до тази сума, може да не стигна. Да, а тя каква е разликата между обзаведените и необзаведените? Като цена? Примерно давам апартамент, ако е двустаен в Тракия, пак да кажа, нали, около 100 000 евро, необзаведен, с САК 16. Да. Обзаведен ще около 140-145. Даже може 150 вече, да, зависи. И разликата става 50 000 евро и човек си казва, нали, най-вероятно. Да. А ти какво би посъветвал хората, които искат да вземат имот, да вземат готов, за да може деца вика от утре да почнат да взимат наем или да вземат на шпаковка и замазка, да го ремонтират примерно 2, 3, 4 месеца и тогава да почнат. Това много зависи клиента, който ще купува, как го купува. Нали, ако имат негови средства, бих казал, вземи си апартамент директно обзаведен и от утре ти даваме наемател. Да. А пък ако си с кредит или там възможност, нали, той с кредит също става, нали, директно финансират ти апартаменти. Да, даже мисля, че когато си с кредит е по-добрия вариант да го вземеш. Веднага, за да не ти текат и вноски, да си в ремонт. 2 найема, 3 найема, като изпуснеш, човек малко може би се паникьосва и, нали, дава апартамент много по-ефтино от пазарната цена. Само да се даде. Нали. Да, добре, защото тук сега последните години навлезнаха една тенденция, купуваш апартамент с кредит, даваш го под наем, обаче гледаш наема да ти е по-висок от вноската. Примерно, ако си взел апартамент Хикс и вноската ти е 900 лева, ти апартаментите ще опусниш за 1000 или за 950. Да. Това според те влияе ли на това покачване на цените? Те ипотечни кредити, които, нали, са така в по-голям размер? Може би влияе, не съм сигурен. Да, не съм замислял. Да, не съм замислял, за този точно, защото наистина вноската, ако е 900 лева, както казваш, 1000 лева, да, може би да. Според мен ще влияе. Защото много хора вече почнаха, нали, тази стратегия дойде от Запада, нали, купуваш апартамент и, нали, вноската ти имаш някакъв малък марж, нали, дори ако го купиш пък сега на изгодна цена, маржът ти е по-голям. Задължително. Да. И съм забелязал, че много хора точно по това се водят. Колко имам вноската на кредит, аз даже сега последния апартамент, който продавах такъв обзаведен, вноската им беше примерно 750, към 800 лева да кажем, а апартамента го пуснаха 900 лева. Нали, тях не ги интересуваше колко е пазарната цена. Не, дава се в момента. Нали, това миналата седмица го прехвърлихме апартамента, но по това видях, че хората така определят наема. В смисъл, нямаше някаква конкретика в определянето на наема, освен това да видят пазара как е, да направи, да се направи вноската. И затова замислих, може би много хора правят така. Да, може би първо отива до банката да види колко може да му отпуснат и може би тогава търси имоти. Които имах, нали, обаждане дори преди няколко дена. Една госпожа била одобрена за някакъв хикс пари от банката и ми каза, до тези пари може да вземе имот. Аз казах, да, естествено. Да. А добре, според теб пазара в момента динамичен ли е? Смисъл такъв, има ли много нови купувачи на този пазар? В момента все още има. Може би не знаем сега, всеки се притеснява заради еврото, но в момента покупките са много. Да. Много покупки. Дори много хора взимат на зелено, но никой не може нищо, защото всеки пита, примерно като купувам зелено, какво ще стане с еврото като влезем? Никой не може да отговори нищо. Да, то даже сега и последните няколко дена нашумя един случай от София, не знам дали си... Да, за съжаление. В който им върнаха капаротите и сега доста хора, нали, се притесняват, като купат на зелено, дали няма някой сега малко ще има някакъв страх в очите на хората и може би ще избягват Дори сме имали клиенти, директно ми звъни, искам АК-16. Да. Цената вика, знам, че ще е по-скъпа, но искам с АК-16 сам център. И търсиш това. Да. По принцип аз това след COVID да го забелязах, защото имаше пак едно такова, пак се беше случило нещо такова да върнат капарота. Да. Тогава заради тези, нали? Заради високата инфлация и много хора търсиха в договора, че цената не подлежи на промяна, нали, в целия етап на строителството. Дори аз съм купувал, нали, имот, точно по време на COVID да купих и аз.
И точно това ме притесняваше, защото до последно чаках, нали, дали ще вдигнат цената, но както бяха обещали хората, до АК 16. То според мен това нещо сега не може да го направи всяка фирма. В смисъл там трябва да е голяма фирма, да имаш, нали, познанията, гърба, точно, да може да го направиш, защото сега ако е някоя малка фирма, хората ако тръгнат да ги съдат и те имоти са във възбрана и не може да си ги продадат, нали, на следващ човек, тази фирма може да стигне и до фалит. Със сигурност. Да, така че... Затова големите фирми могат да си позволят. Нали? Да, с това те питам, защото се замислих, нали, че ако вземеш един имот, както си говорихме, на зелено и изчакаш, нали, имаш възможността, защото сега в момента има такива схеми на плащане 20, плащаш сега, другите на акт 16. Който е много хора с това, защото примерно рискува само 20%, нали? Така да кажем, думата риск. Нали, естествено всеки иска да вземе имота, но рискува 20%, на акт 16 взима целият имот е негов. Точно така, и той го е взел за под наем. Точно. И тогава възвръщаемостта ще му е много по-голяма, защото е платил сумата на зелено. Точно, да. Пък получава имота, останал, нали, остатък от сумата е дава на акт 16 и според мен това ще, нали, ще дигне. Много хора, директно, който има възможност, директно взима по някой имота с тази схема. Да. Да се диверсифицира местата, примерно, два тук, три тук в кварталите, си ги взима 20 на 80. Да. Добре, може ли да дадеш съвет на хората, какви допълнителни разходи имат, когато взимат, нали, когато дават един имот под наем? Защото сега много хора, аз това, когато занимавах с наемите, 95% от наемите не бяха декларирани. Това е... Имотите, които давам аз, всички са декларират. Така да кажа. Да. Не, това го забелязах някаква тенденция. То, може би повечето хора не знаят, че трябва да си декларират имотите. По принцип трябва да знаят. Да, то си имам задължение да знаят. Щом тази инвестиция, която са направили, е това като техен бизнес. Да, щом имаш доходност от това нещо, трябва да го... Да, и разходите са примерно 10% данък печалба, нали? Като се декларират да се плаща към държавата. Естествено, че новите комплекси имаш такса поддръжка. Нали? Там също се плаща всеки месец, което на новите комплекси вече не е много ефтин. И това рефлектира също на найма. Нали, найма, ако е по-висок, трябва да кажеш, нали, на наемателя или ти да си го поемаш. Други разходи и ремонтните дейности за бъдещи преди следващ наемател, защото амортизацията също е много важна. Да. На всеки средно 5 години се прави някакъв ремонт и то не малък, частичен. Даже аз ти казваш на 5 години, нали, това е добрия, това е лошо. По-скоро добрия вариант. Някои хора правят след всеки наемател освежаващ ремонт. Това много зависи. Примерно, мога да кажа дори за кой квартал, до медицинския университет пак, Младежки хълм. По-честите ремонти се правят там, защото наемателите са често се сменят. Почти през една, 2 до 3 години максимум. Защото се местят от тук там, примерно, от Смирненски до болница. Да, аз там съм виждал, почва да живее сам, после някой негов приятел се нанася с него. Те там малко чуждестранните студенти, малко особено при тях, защото те не са свикнали на нашия менталитет. Да, това е също, да. Различно възприемат и жилището, и начин на живота. И това, че ти си му дал апартамента, т.е. аз имах една приятелка, която и бях дал апартамента на един такъв чуждестранен студент, изгоря му кружката в коридора и той пише, прати някой да ми смени кружката. Защото тъй като съм чувал дори от клиент, който съм питал защо ми звънат на брокера, за да отида да смени кружката, която аз бях отишъл да смена, и питам клиента защо. В Англия, примерно, който е англичанин, има ли фирма, която при изгаряне на кружка идва ли да сменят кружката срещу 35-40 паунда, а ние срещу 2 лева кружка. Срещу 2 лева, да. Брокерът ти да сменя кружката. Да, ама това, нали, ако ти е българин в апартамента, той никога няма да ти звъни да ти каже, ела ми смени кружка. Аз съм сигурен, че българските наематели в Англия са най-добрите наематели. То там е малко особено, защото българин преотдава на българин някой имот. Има такъв случай. Добре, ти тръгна да казваш за разходите, нали, по поддръжката на сградите, нали, на комплекса. Според теб, кое е по-добре? Това нещо, което е по поддръжката да се включи в найма, или наемодателя си го плаща отделно? И също кой трябва да го заплаща? Наемодателя, наемателя? Това е много спорен въпрос, тъй като при новите комплекси, тъй като цените са много високи. Примерно, в някакъв комплекс
апартамент с една спалня, да кажем, който си го дава под наем за 1000 лева, таксата поддръжка е 80 лева. Да. И наемателя малко му се вижда много. Моят съвет е, нали, дори други собственици, или да си го плащат те, или да си го направят между двамата, да си го разделят. Да, защото сумата става много висока. Или да си го включи в цената, така да каже, апартамент под наем с такса поддръжка в цената. Който е печелиш по този начин следващата на клиента. Добре, има много наемодатели, които съм виждал договори. В договора пише, примерно, когато се изнесе, има такса за почистване 500 лева. Това на теб няма как да не ти се е случвало. Да, случва. Да, дори пак скоро се получи и дори вече почваме да опишем в договорите. При излизане от апартамент, нали, такса почистване на края на имота. Да. Но има и наематели, които примерно сами си хващат фирма. Да, си я почистват. И си я почистват, примерно, и за да се вземат депозита обратно. Все пак нали, напускат. Да. Според теб това добра практика ли е на наемодателя? Според мен не, защото ти вече си взел, както се вика, 2, 3, 5 години наем от този наемател и си доволен, накрая да го чаржнеш, както се вика, 500 лева, според мен не. Да, даже има някакви фирми, защото в София аз като учих, имаше една фирма, която управлява имоти. Тя се занимава само с управление на имоти и тогава ни беше 2 депозита. От тези 2 депозита, на края на договора идва човек, описва всяко едно нещо. На мен беше, сега тук са много смешни работи, на аспиратора кружката изгоряла, за тягане на кранче на мивката. И някакви такива... също така и боядисването ми хванаха от депозита. 1400 лева ми беше депозита, 2 депозита. Нито 1 лев не ми върнаха и ми накараха още 250 лева да им плата. Смятай. Да. Това сега тук в Пловдив не знам, тази фирма... Не, толкова груби не съм виждал и от практиката, но масово вече всички собственици взимат 2 депозита. 2 депозита. Задължително. Защото, примерно, има наематели, които решават да стръгват. Или казват, напускаме и преди да свърши договора, автоматично се губят депозита, защото ако излезем извън сезона, който нали, даваме на студенти или там на семейства под наем апартамент, имал съм случаи, които 6 месеца не мога да еше апартамент под наем. Паднахме от сумата почти по 2 надолу, пак не става. Те сега в периоди като декември, януари, февруари, зимните периоди, кой ще се... Почти никой. Много рядко може, само който наистина има желание точно там да живее, точно тази сграда. Сега зависи. Или нещо се е случило, продали са апартамента, или са го изгонили. Или с предизвестие, и той веднага търси нещо алтернатива. Да. Добре, според теб какви ще са тенденциите на пазара на наеми следващите 5 години? Както казах, според мен каквото скочило до сега, след нова година, като влезем в еврото, според мен наемите няма да скачат толкова рязко. Аз според мен виждам около 5% максимум на година. Това са моите. Който пак не е малко, не е много, но има някаква стълбичка. Това е нормалният пазар за мен. Да, защото нали сега защото последните години нещо много рязко скочиха. Да. Дори сега имаме имоти, които апартаментът е даден на една цена и сметнахме, че сме дигнали от август за септември 14% найема. Защото договора свършва на наемателя и казваш, напускаш ли, давам един номершен предизвестие. Дали ще напуснеш, няма напуснеш. И той казва, ще остана на новата цена. Остава, защото му харесва локацията и така. И си е свикнал. И вижда, че нали, все пак 3 години живее там. По принцип, аз сега като се замисля, преди COVID-а, сега това ти говоря сигурно 2018, да е било 2019, съм продавал апартаменти в Орхидеята долу на Пещерско шосе 28 000 евро. Ти сега ти не можеш да намериш гараж в момента за тази цена. В момента има гараж в Родорив Остромила на над 30 000 евро. Да. Преди 6-7 месеца гараж на Новотела по 60 000 евро. Къде? На Новотела? Да, на Новотела. 60 000 евро гараж. Добре, ти си мислиш, че наемната цена ще придружава продажната цена. В смисъл и продажната цена ще се дига с около 5%. Да, аз така виждам, ще има някакъв много малко вдигане на цените. Да. Да, за бъдеще. Добре, как влияе потока на студенти на това дигане на цените? Най-много влияят. В момента мога да кажа точно нали, заради широкия център нали, в Пловдив, най-много влияят студентите и всяка година те се увеличават. Да. И
миналата година, като сме дали една цена, тази година казваме друга цена и пак го наемат. До година може да правим друга цена, пак могат да наемат, затова пробваме. Да, защото... Но със сигурност, да, те много помагат и вдигат, нали, всичко, дори цените на такситата, дори на храната, до около медицински всичко, до моловете, всичко става. Да, между другото, има някаква разлика. Около медицинския винаги е по-скъпа храната. Да. Тя е по-малко... Дори да ходиш на фризьор. Да. Цените са като в Англия. Да. Значи тук в Пловдив сме много силни в даването на наеми на студенти, така ли? Да, най-силни съм там. Да, значи студентите не движат пазара на наеми. Да, мога да кажа, да. Добре, като за последен въпрос, какъв съвет би дал на хората, които мислят да си купат имот за инвестиция, за отдаване под наем? Моят съвет е, ако искат да вземат имот за инвестиция и да си го дават под наем, нали, за да си го избият някой ден, да купат имот на локация, която на тях им допада, защото локацията в момента е най-важното. Където е на центъра, цените ще са други, но, както говорихме с теб на началото, аз бих предпочел да взема покрайните на град Пловдив, тъй като цените са много по-евтини. Дори ако имат възможност на цената на два имота на центъра да вземат на един имот, да вземат два покрайните, защото тенденцията за скачане на цените е от следващите 5 години. Там може да е по-висока. Както казахме за 5%, тук може да е по-висока. Да. Значи, твоя съвет е хората да вземат в по-крайните райони, да не се притесняват, че в момента наемите са по-ниски. За в бъдеще могат да станат, нали, ако се изгради инфраструктура и така нататък, в дадения район. Със сигурност ще има по-голяма печалба от централна част. То, между другото, сега и в София, може би тези по-крайните райони, сега Малинова долина, там нали, не съм много запознат в София, това съм го чувал от колеги, че също наемите си доста високи. Да, така е, да. Така че смятаме и в Остромила да стане така. Със сигурност. Добре. Благодаря ти. Благодаря и на вас, че останахте до края на този подкаст. Ако ви е харесало, може да му последвате и да харесате видеото.